Да, ми, скъпи, Господа, брат и Сравняваме винаги живота си с това река, която тече. Така и дните ни човешки на тази земя текат, преминават, и както една вода ли минава два пъти от едно място, така и човешките дни са различни, преминават, остават назад, а ние всичките крачи напред, тече живота ни като река. И когато ти брат ми рече, ела да послужим на е нашата експиридон, чудотвореца. От мен прозвуча така думите ти все едно ми рече ела, ела да направим мост на тази века. направим мост, по който да преведем тези, които искат да минат през времето, така както св. нашите светци са останали във времето, прекрачени понятието време, останали във веки. Така както Тримитунският чудотворец, къде назад във времето е четвърти век, къде сме ние сега, а ето говорим за него, все едно не е минало време, а стои Predstavljam si visok, si silen, dober, blag starec, ki je izlazil na polet, urejeno s svojimi sodelavci, državni. To je, da je preminal pre v tem času. In je to, da vsaka služba si je predstavljala kot vodstvo, ki ga odigramo pri igri, da lahko prevedemo z njim. всеки, който иска да премине през това време и да се вътре в да душата си до вечността, до светостта, защото в Бога няма време. Така прие И ето, днес, като служайки на святите баташки мъченици, под чредата, която ми се полагаше. И сега вечерта, завършвайки денят с мисли по светия отец, чудотвореца, чути Спиридон, който не спира да върши чудеса, ходейки и денем и нощем да помага на тези, които имат нужда. И ето двама свещеници застанали, готови да поведат всяка една душа по пътя към вечността. Там, къде, където няма време. Там, където е светостта, сиянието на този, когато просим и молим да ни благославя, да ни дари сили през този земен живот. Живот, който че като река и няма ден, който да си прилича с вчерашния. Дай Боже, всеки ден, като минаваме, който, минаваме, който минава през живота ни, да е завършен благополучно, да сме сложили нещичко, което да ни гради и да ни направи все по-добри, стремейки се към съвършенството. Аз съм ти благодарен, защото и тази година. И тази вечер съм тук, във вашия храм, в нашия храм, където да мога да се изправя, да се видя с всички вас, макар и да се виждаме често, но в молитва, събрани на едно, усещаме, че е съвсем различно. Благодаря и на вас, и на тези, за да тази възможност, за да всите, с които и да изможем от Бога, от молитвите на Климентунския чудотворец, за когато няма ни ден, ни нощ, ни време, да помагаме всеки, който проси от него да го Така е. Август в няма и нощ, няма и ден. И сега колко? Хиляда и седемстота ми е с години. Да го Той е толкова жив за теб да колкото е бил тогава, когато е ходил с трените си грека по земята. И сега ходи се ти в предон. Наистина, и ден е мен още, защото и през нене, когато храмът приотил като мощ да е отворен. Посока от попомни си, души от близко от талиши, от много и от далече, от много далече. И от необятната руска земя, и от близофианите от Канада и Австралия, Тъй като Африка дори, своите нужди, които се нарежда да се измена на молитва, очаквайки тих придон. Не стори и за А и е вече, когато се отворят дверите на храма, пак тих придон не се спива, защото на стълбите, пред затворите двери, очакват, чакат. Чакат да го нуждаеше се. Казвам го това, защото го видя с ушите си. Как се полунощ, с който на стълбите, дошлите от далече, чакаш ли, да се покрива с и да го помолят за помощ. Господи Николник е Тринтунският филотворец Спиридон. А и такъв обича моя брат и сестре, защото в своя живот си Спиридон е поступил като разумен, Запазвайки на себе си онова, което особено не е сякаш ми липса на всички. Простота на живота си. Това е покрит не успял да изпълни до края. Видейки от обетвен пастир на безсловесни все, взе и поставен за пастир на словесните в все, на човечите. Представа не само в сам на Иерей, а на Архиерей. На етополит, най е Топоид, най-гратки от Топо на Остров Кипър. И видяки такъв, Стив Смирнов не се възгордява, не помисля високо за себе си, а от смена на все таки прост, сърдечно, смирен и съвършен по сърце. I jedna kakva oslova nam je na greštava. On neće kojeg neštima umreti onoga on kojeg je Bog im davao. Bilo vlast, bilo bogatstvo, bilo um, bilo teresna krasuta. Da niko prije mrzla da u а да го обладеят и използват и за своя спасение, и за спасението на онези, които Господ им е подарил. Много по броя са чутат да си изпред Още при живе той бе оголям филотворец. Ето домашния икона. Във бъдите ги са изписани от Бога, поресения четири от тях. Не случайно се е нед си стридол. Храма е неговият храм, а и е където всеки едневно нерви, и хрони, и дъргави. И всеки получава. И всеки получава от вас, за който е дошъл. Там се изпълнява това, което ще е в Евангелието и свършва от Господа и със Христа. Хромни прохождат, сами проглеждат, глухи почват да чуват, и на зрите благовести Благодарната Господня година. Ние сме честити от Вишна Моя Брави и Сестри, че ето в нашия град не е само в Храм Сад където си стъдно се чества като цените храма празник, но и с другите изстрадални храмове, Ima njegove konje. To vam pokaže, šta je bil važen, šta je bil tažen in bil je bilo potrebno povemščanje v neki od davna, od nedavnih vremena. In eto, ni nužen pri nas, zdaj. In rekel sem, da ni nužen. нека прихождайки към всичко и да послушаме думите на друг велик Божий оплавник и Целител, вам Пан, Вишенски затворник, който прасва да си замисли да, да обрещи брати и сестри, че прихождаки към Бога, към светиите, ние сякаш не знаем какво просим и за това и не получаваме. В нашите молитви се проличава колко сме напредали. И ако се слушаме в тях, ще видим, че ние сме като Марта, Ήταν η πρισιτή, η πριμπόκα, η πριμπόκα, όλε οι άνθρωποι, όλε οι άνθρωποι, όλε οι άνθρωποι, όλε οι άνθρωποι, όλε οι άνθρωποι,